когда идет назад. Серьезно? Да, это так. Да, летом спуку. Hi. От тук отстрани идват 5-6. Като мухички са. Като винарки сте, е! Брат, не усещаш ли я, брат? Два пъти те оцелих. Зареждам, брат, зареждам. Там къде сме? Здраве, ще бъдем къде? Убит! Това хедшот ли беше? Брат, много са, брат. Убит! Ебат, хедшотите на бих толпа. Заложихме бомбата, обаче остана един техен, който извика, че и не видя. Хубаво, ма пазили нещо там? Да, един наш, само той остана. Горе? Да, горе на хубаво място заложихме, така че ние да я виждаме. Но нашия, като гледам, май идва убит. Геше мисля, че е тук долу. Точно последно, не долу, където през дупката, да. Е там, я застанал, е така. Е така, не чере, не отпусне си. Да, и мен ме за един път там вече. Аз там пред теб бяха 4, да, бе, човек, взех двама, имаше още не знам колко. Пази ли някой? А то по-добре ги поддържаха. Не знам дали го пази, защото ги стигна до бомбата. Колко време имам, бе? Имам час, имам 4 време.